Релационната психомоторика е друг метод за терапевтична работа, който може да се прилага под групова или индивидуална форма в специална зала по психомоторика. Тези сеанси подпомагат децата в тяхната спонтанна двигателна активност, като цели откриването на собственото тяло и способността, свързана с движението, откриване на другите и заобикалящата среда. Залата по психомоторика е място, в което детето следва единствено своето спонтанно желание. Целта е да се открие и изпита удоволствие от връзката си с обекта. Всички дейности са подчинени на естествения ритъм на детето и неговите потенциални възможности. В психомоториката всяко дете открива възможност да разреши своите затруднения и да затвърди своите компетентности. Целева игра е методът за индивидуална форма на въздействие при деца с проблеми в развитието. Дейностите са свързани с конкретните потребности от развитието на всяко едно дете. Тук се спазват принципите на пробата и грешката, от лесното към трудното, от приятното към полезното. По своята същност методът представлява режисирана игра, в която всяко дете има възможност да открие различните количествени и качествени параметри на заобикалящата го действителност. Това са поредица от дейности по когнитивна стимулация, до която здравото дете достига, следвайки естествената си динамика на развитие. При децата с някакъв вид нарушение на развитието този път е нарушен. При тях се затруднява процесът на опознаване и овладяване на заобикалящата ги действителност. Това е терапевтичен метод на работа, където децата имат възможност да открият основните закони, движещи нашия свят. Детето Джан е на 3 години и 10 месеца и в момента аз ще му правя орофациален масаж на лицето и на периферен артикулационен апарат, като включваме това и езичето. Като целта ми е с цел, просто подобряване на кръвоснабдяването на мускулите на лицето, с цел да се предизвика и по-добри дъвкателни умения, с цел да се подобри храненето и оттам движенията на езика и с устната кухина. Искам да дъвчеш. Захапваме от тази страна. Застисни четката. Така, миличък. Отново дразнеме вътрешната страна на бузите и ръбчето на езика. Айде местя от другата страна сега. Така, няма страшно, няма. Въртя буздоганчето. Така. Сега върху самия език го погалвам. Така, пиленце. И сега отново ще вляза под езика. Точно така искам. И дразнеме връхчето. Браво, Джани. И накрая винаги този масаж се свършва с цел погалване самото дете, защото при всички движения, които са потупване, погалване, пощипване, самото дете приема различни усещания чрез сетивността на кожата. Денислав е на 3 години и е много емоционален. За времето, през което е работено с него, се наблюдава положителна промяна в неговото социално, емоционално и познавателно развитие. В момента педагога Миглена Сапунджиева работи с Денислав за подобряване устойчивостта на вниманието, подобряване на координацията и обогатяване на импресивният речник. Стимулира се говорната експресия и се обогатява познавателната сфера. За целта се съпоставят картинно изображение и обемна играчка. Как казва кончето? Как казва? Малкото конче и голямото конче. Я виж кончето. Ето го кончето. Я го хвани за опашката. Хвани го за опашката. Бързай, конче, вихро, конче, ди. Тичай, конче, вихро, конче, ди. Припкай, конче, през полето. А къде са на кончето ушичките? Дени, виж, къде са на кончето ушичките? Дени също има ушички. А има ли очички? Има и очички. Да, а косичка има ли, Дени? Косичка. Я виж това конче. Виж колко е мекичко. Я го помилвай го. Искаш да го целунеш? Целуни кончето, хайде. Котенце, я го помилвай. Помилвай котенцето. Кой е това?
Кой е това? Кучето! Как казва кучето? Как казва кучето? Дени! Дени! Как казва кучето? Бау, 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 бау. Я виж нашето куче. Ето го нашето куче. Бау, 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 бау. Искаш ли да го помилваш? Помилвай кученцето. Помилвай го. Има ли ушички? Я го хвани за ухото. Хвани кученцето за ухото. Хвани го. Хвани кученцето за ухото. А има ли опашка? Ето му е опашката. Целта на кинезитерапията е нормализиране на повишения мускулен тонус, потискане на патологичните рефлекси и патологичните двигателни механизми, подобряване на равновесието и координацията и профилактика на развитие на контрактури. И така също на скъсяване на сухожилията и мускулите, което е характерно за детската церебрална парализа, квадрипаралитичния синдром. Средствата, които използвам в кинезитерапевтичната програма, това са термотерапията, която са термогелове, които се поставят преди кинезитерапията, релаксиращ масаж на крайниците, стречинг, разтягане на спастичните мускули, метода Бобат и метода Войта и позиционното лечение, което се провежда на вертикализатора. Метода Войта стимулира рефлекторното завъртане и пълзението при децата. Прилага се върху определени пускови зони, натиска е в 3 посоки, всяка една от тези точки и цели стимулиране постигането на определен логарен двигателен отговор и подобряване двигателното развитие на детето. Времетраенето на натиска върху точките е от 1 до 3 минути. А метода Бобат цели подобряване също на равновесието и координацията, вертикализацията, механизмите на изправяне на детето и така също потискане чрез определени фиксиращи позиции на повишения мускулен тонус. Създание работя за по-добра устойчивост на вниманието, за обогатяване на импресивния речник и за стимулиране на експресията. Стимулирам го да отговаря на въпросите с изречения, а не с къси думи. Работя за финна моторика, за усъвършенстване